Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Европейският парламент дебатира с нощи върховенството на закона и основните права в България. Европейската народна партия изрази подкрепата си за правителството на Бойко Борисов. Очаква се в четвъртък евродепутатите да гласуват резолюция по темата. Комисарите Вера Йорурова и Дидие Рейндърс представиха последните заключения от новия доклад на Еврокомисията за върховенството на закона. Йорурова каза, че Брюксел продължава работата и по механизма за сътрудничество и проверка, защото има много неизпълнени ангажименти. Германският министър по европейските въпроси Михаел Рот заяви, че германското председателство на Съвета на Европейския съюз много държи на обвързването на принципите на правовата държава и получаването на евросредства. Дебатът в Европейския парламент беше съпроводен от множество технически проблеми. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Мисля, че е символично, че имахме технически проблем с микрофоните точно когато говорим за демокрация, свобода на словото и плурализъм на медиите. Видяхме, че колкото повече микрофони, на които можем да говорим, имаме, толкова по-добър дебат се получава. А този беше много добър и по много сериозна тема, каквато е върховенството на закона. В този конкретен случай и в България. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Според Арман Бабикян от отровното трио, посещението в Брюксел вчера на протестиращи българи е било полезно. Той не е изненадан, че дебатът мина с малко присъстващи в залата. Смята, че това не е прецедент. В залата се чуха много неприятни неща за България. В залата се чу всъщност това, което говорят площадите на България. И това беше важно да се случи. Никой не бива да очаква, че Брюксел ще дойде и ще уволни Бойко Борисов вместо българите. Това няма как да стане и така е нормално да бъде. Най-вероятно около 5% от хората в България са носители на коронавируса. Това заяви доцент доктор Спас Спасков в денят започва. Според него, вглеждането в определени групи изкривява информацията. По-високият брой заразени напоследък се дължи до голяма степен на това, че се правят тестове предимно в рисковите групи. Преди се вглеждахме много в служителите в лечебните заведения. Сега се вглеждаме страхотно много в училищата. Всъщност и на едното и на другото място вирусоносителите ще бъдат приблизително толкова, колкото е за населението като цяло. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е повишение на процента на заразените около 7,6% от общия брой изследвани. Излекуваните са 165, а 930 остават в болница. 10 души са починали за последните 24 часа. Най-голям брой нови случаи има в София 62 и Пловдив 40. Това сочат последните данни на единния информационен портал. Американският президент Доналд Тръмп напусна медицинския център Уолтър Рийд след 3-дневен престой за лечение от COVID-19. Тръмп използва хеликоптер, за да стигне до Белия дом, след като кацна, махна маската си и позира пред медиите. По-късно се появи и кратко видеопослание, в което Тръмп заяви, че се чувства по-добре от преди 20 години. Личният му лекар Шон Конли каза, че Тръмп все още не е на 100% здрав, но подкрепя решението му да се върне в Белия дом. Затруднено е движението при 52-я километра на автомагистрала Тракия. Цистерна с гориво се ударила в микробус. Един човек е пострадал по първоначална информация от МВР. Движението не е спряно, но се регулира от пътната полиция. Още новини ще откриете на bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посветил нас във Facebook.